Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Альтернативен поглед на поглед ТВ. ви. Предаване, в което казваме нещата точно както ги виждаме, без да се съобразяваме с политически коректности, без да се съобразяваме с заглавия на мейнстрим медии, без да се съобразяваме с каквито и да било удобни истини, само и само а, щастливото мнозинство от градски сноби в България да се чувства щастливо, доволно и отново в качеството си на морална съвест на нацията. Точно заради това, днес ще кажем няколко думи за 9 септември. За 9 септември 2017 година. Навръх тази дата, рано сутринта, братската могила в Сеноград, усъмна с причупени кръстове, усъмна с палави евроатлантически надписи «Умрете», както и с надпис «Честит празник мърши», усъмна и с две числа, 14.88, класически неонацистски символи, като 8-8 означава Хал Хитлер. Някои видяха тази новина и в типичния за градската десница стил побързаха да обвинят, че видите ли незнайните хулигани всъщност били написали, че комунизма и фашизма са едно и също нещо. Абсолютно. Това разбира се е опачата лъжа. Това разбира се е култова самоизмама. Осквернилите гробницата, осквернилите братската могила в ограб? Са класически нацисти и като такива трябва да бъдат моментално преследвани от закона. Само няколко дни преди това, плочата на легендарната Лиляна Димитрова в Пловдив усъмна пък с надпис, който няма как да кажеш, че приравнява комунизма и нацизма, защото гласи «Хитлер беше прав». И отново нищо. Отново мълчание. В друга страна, в истинска страна, тези такива скандали щяха да бъдат спорите страници на медиите Щях с тях да се занимават всички политици, тъй като това е големия въпрос. Фашизма, неонацизма отново се събужда. Само, че в България такива новини или не попадат в големите медии, или някой вестник си го отразява в малка колонка и толкова. Защо е така? Отговорът, за съжаление, е много прост. Защото в България 27 години. Десницата реабилитира фашизма, ирони сласни слюнки пред него, представяйки го като альтернатива на комунистите. И понеже комунистите трябваше да бъдат изкарани лоши, зловещи, мръсни, то в един момент се оказа, че фашистите са светци. В България бяха издадени сертификати за невинност на толкова много исторически чудовища, ало Александър Цанков, на толкова много психопати, ало генерал Волков, че чак е страшно като си го представиш. И днес ние живеем в един абсолютно подменен свят. Чудовищата са ангели, а героите са обявени за престъпници и съответно пратени някъде в бележка под линия в историята, защото е неудобно видиш ли онова царство България, което защитаваме като висша демокрация, да си признаем, че е плащало за отрязани партизански глави, да си признаем, че той е била една кървава диктатура и да, в България е имало фашизъм. Въобще фразата в България е нямало фашизъм, прави така, че днес неонацистите у нас се чувстват безнаказани. Всеки път, когато някой каже в България не е имало фашизъм, той ражда двама нациста на среща. Само, че българската десница ще откаже да се признае за майка на неонацизма. А, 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 а само тя е такава. Тя е майката на неонацизма, защото тя се опита да се изгаври с антифашистката да съпротива и до днес дори тази гавра продължава. След това не бива да се чудим, че България е такава държава. Не бива да се очудим, че паметници, които трябва да бъдат пазени, паметници, към които може да се приближи единствено с цвете ръка, в ръка, днес се оскверняват по този фашистски начин. Но няма, няма абсолютно знак за равенство между оскверняването на братската могила в Асенов град и системното оскверняване на паметника на Съветската армия, например. Или пък с акциите на Асен Генов, Пикасото, срещу паметника на комунистите пред Позитано 20. Нима това, това, е абсолютно същото. Тъй като именно този уж градски бунтарски дух срещу паметниците от преди ражда също неонацисти. Пак няма да си го признаят, пак ще твърдят, че акцията ми политическа и е право на политическо мнение, пренебрегвайки обаче старата аксиома, че фашизмът не е мнение, фашизмът е престъпление, но именно тази градска десница ражда и покровителства неонацистите, но в момента, в който потърсиш отговорност от тях, те си измиват ръцете и казват, че демократичните им и европейски съвести не може ли да допуснат подобно нещо. България е изправена пред истинска заплаха и тази заплаха се дължи на факта, че подменихме историята си и разменихме местата на добрите и на лошите. И когато имаш паметник на жертвите на комунизма, на който са изписани имената на масови убийци и на хора, които ни до една държава не би чествала, но няма как да искаш да съществуваш в някакво нормално политическо състояние. И заради това трябва, ако искаме да бъдем честни, кратската десница да сложи свастика на своите партийни емблеми. Тази свастика я родиха те, тя най-добре ги описва, тя най-добре разкрива истинските им импулси. Всичко останало ще е просто лъжа. Благодаря ви.